Здравейте хора, аз съм майка ти! И здравейте хора, аз съм Дайнасикс и тук с мен е новия член на Бога Джъмп в България. Аре, ако става майка ти? Да, преди малко ще почва клипа и казах: и здравейте хора, аз съм майка ти! Защото натиснах едно копче без да искам. И сега играем, кой играем и какво правим? И сега играем Кекси. Кекси! Да. И влизам в този хом, да оберем мазните селени. Така, да видим тук какво. Да, сега разбирам, че селените се обират. Чакай да им чупим дървото, че на мен ми трябва. Изчакам... Да бъдем мазни грифари, както Бог е казал. Бъдете мазни грифари. Какво? Защо? Майко мила, само така читър, бе. Читър. Чита. И сега крафтвам една пръчка и ще има меч за мен, а пък за Лало няма да има... Аз имам емералди. Ще направиш ти емералди. Ще прибия. Ще ми завиждаш ли на новия меч? Виж какъв меч се направи. Виж го е. Гледай, аз не мога да се кача на плука, май. Епхи ми се на новия меч. И аз искам да видя колко сърца бие. Ау! Бие. И аз почнахме току-що и вече огладнях. То Селени какво предлага? Как ти иска Динамо и отваря... Виж то какво предлага? 16 пардоли за един емералд. На кой му трябва емералд? Мисля, че е лоша идея да тръгнем по това, защото е доста важно. Аз тръгвам към Етабайо. То ти е джъмп мапа, е! Да, е. Ще да вземе на време лагва. Моля? Нищо. Лагва. Поне на мен, не знам. Не знам, то сега зареждат хиляда ченка. Кой сме да ме прекъсва по ти време, майка му? Крава! Спарта! Чакай на мен, много бавен. Чакай, конджа. После ще кача клип, после ще направя ревю на мишката ми. С която в момента играя. Съжи се, като играхме лига. Не. Как се потреших мишката? Дами и господа, добре, ти хора, аз съм готика 47 от Водохед Стиви. Днес ще правя ревю на моята яка мишка. И защо как Демет не ми чупи дървото? Искам... Чакай. Бах ти лага. Бързо да се направи един лут чест. Един лут крафтинг. Няма ли тук храна? Тия растения да могат да се ядат? Определено могат. И това между другото е поредица. Не е така как се играем. Чакай! Телепортирай са! Добре, само да се направим нещо. Кирка. Имам кирка, имам свирка. Ама камена ли? Не. Сега ще направим. Тъпо... Данецекс. Виж какво скрив. Кирка, бързо. Не бе, виж ти. Виж колко много неща. Там мако! Това какво е, за да чупи с ръка? Виж, това може да се чупи с ръка, дали? То ти можеш. Хайде, Джой, събираш дърво. Диаманти! Фотков. Ела. Чай да взема 8 камък, да взема кол, да взема айрон и да купим. И да вземем зелен. Трябва да вземем айрон, а после да вземем... Вече, редко да живеем. Редко си направим някакъв ядко. Чего да се живеем във вилича? Не, това си. Някой друг вилич или някаква... Там е шитано. Шитано. Там е шибано. Шибано влиза. Мръдни бе, дръж, да се радваш.
Ай, вари от тебе, събирай дърво. Да четем. Аре бе, искам айран. Дай ми... Дай едно, бе! Абе, дали аз ще правя кърка, бе? Дали аз ще взема диамантите? Аз ще взема. Нося ти подарък. Жоре! Жоре! Уверя се. Жоре, ела при мамената. Жоре! Чакай, Жоре ти идва. Жоре! Не! Жоре, не гърби! О, виж експи за мене. Чипи редстона. О, имаш брата на гърба. Виж. Ето тук ще живее Bear Grylls. Това е най-добрата редстон система. Това какво ще ям? Ще ям Cobblestone, нали съм Bear Grylls. Аз ям всичко. Айде. О, птица, ще изям. Ти си много назади. Аз вече взимам така и ти. Къде са ти диаманти? Ай, тук. Трябва да спомням. О, ти много е. Game Rule. Супер, вече няма. И ако крашне е нормално за нас. Нали? Защото аз съм Bear Grylls. Що О, читваш? храна. Аз взех... Имаме 5 диаманта вече. Съм читнал, бе, чита. Вижте, вече 5... Вижте, първият епизод вече с 5 диаманта. Лека бос. Ние сме Бери Грилс. За мен Бери Грилс оцелява Bear във Grylls, всяка. бе, къв си Bear Grylls. Бери Грилс. Айде си ги разделим, ако намерим още един, три за тебе и три за мен. Паднахме. О, но още диаманти. Спарта! Аз намерих храна, да знаеш. Спарта! Аз намерих храна и няма да се поделя с тебе. Добре, аз няма поделя диамантите с тебе. Не, добре. Чакай, правя Спарта! Спарта! Да взема ли храстите? Закуца ти красите. Аре, още един! Ти даш Къв си храна. ти? Аз си свикам Спарта, бе, Ами отекчаваш. Спарта, защото съм Спарта. Отекчаваш, отекчаваш и за тебе. Отивам за диаманти. Ого, 3. 1, 2, 3, 8 диаманта. Аз ще експорвам 4 мината. диаманта на всеки. Тоест на нас двамата. Ние ги поделяме сами ние двамата. Който влезне нищо не му дам. Това никой няма да е. И ако ти крашне, трябваше да скриеш IP-то. Ами той не е с реална IP. С реално IP е си било към хората. Почна да се стъмнява. Аз се копая тук. Отивам за дъвки. За дъвка ли? Да. Той имаше ли дъвка тук в тази? Да. На един айланд. Вярно. Новия айланд, дед го виждаш, дет лети. Вей, помниш къде бяхме хиперразвитите, брат? Тогава Да, беше... като лайв стримах, нали? Да. Но ти не, че са не лайв стримиш. Не лайв стримах. Малко. О, някакъв Кипър! кипър. И кипър, ами крипър. Аз чух кипър. Ами дай, аз това казах, ама се обърна. Къде видях кипър, бе? Майко, Криско, помощ! 2 хилт! Не знае, че има кип инвентори, да се. Сега тогава да сложа waypoint. Спаунпойнт? Мина... Да. Не спаунпойнт. Ама и 60 спаунпойнт. Айрон, нямам кирка. За кой става? Кондя! При мен има 1 милион айра, но да хиля. Чай се свети Аз малко. нищо не виждам. Мини още като мина. Аз взех 2 кокала и вече имам стрели. Лапис газули. Чакай, тъпа... Не е съгласна. Взимай. Сарава. Взимай се радва. Знаеш на къде е изхода? Не. Диаманти! Хубаво намери и диаманти, ама като не знаеш на къде е изхода. Аре, ще останем живи. Още. Колко много диаманти. Браво, бой, ама не знаем и къде. Намерих 3 диаманта. Телепортира се тъпа. Чакай, аз идвам. Идваш тя. Тук дойдеш. 3 диаманта. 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 3 диам
Ами, вече имаме Лаго правили са? Да. 18 диаманта. Вау, ще си направи един Giant Sword. Да, направи Chain Sword там, като си кажеш. Giant Sword? А така, Chain Sword. Ой, Giant Sword бе! Giant, Байгаян. Но не трябва. Парве, къде си изхода? Да знам. Тук се обикаля в кръг. Може би има и тук. Пак помнях някъде. Ако не намеря изхода, ще бия, брат. Ще ме бия. Ще по-взереш и идем догоре, ако го намерим. Аз го намерих. Къде? Окей, нека се маним там. Не имаш ли Ама храна? като ни е при наша пещера. И бяхме оставили... Да сме ето. Да. Къде е нашата дупка, бе? За тебе има скелет. Аз Два скелета. И аз Маш- нищо Аз ще правя джъмп. Защото ако ме фанат... Ой, видяхме. Мам. О, намерих къща! О, Хондио! Намерих къде ще живеем. Я уби то паяк, че аз така, леко на 2 сърца съм. Чай да дойда. Не ми се идва да умирам. Идвам, да. Отдално. А кой биш, бе? Маст. Аз биях. Биеш и мене. Искаш ли храна? Да! Фак. Гъм. О, имам гроб, имам гроб. Добро, имахме друго. Взех типички или там, които са приключки. Фак. Да го оставя. Бягай! Бягай! Чакай, бе, с Жорито ще се оправим. Спърта! Виж, какво пише, бе. Копиш. Къде копиш? Еми къщата е много грозна. Аз нямах ли пържоли? Считам се, че убивах крави, пък нямам пържоли. Ето тук има една къща, следваме. Ето тук напред. Имаме си мап. Имаме между другото, казах ли ти, че имаме 18 диаманта? Да, значи, колко се пада на всеки? 9. Да. О, Абе, село виждам напред, във водата, село. Това е... Да, и аз бях тръгнал към него. Ай към него. Всяко пържолите ми... О, чакай! Имам идея, да си крафтнем Giant Sword там, като се каже. Еми дай ми диаманти. Бягай! Ай ти, Жоре, не спря да наследва, бе. Аре, бе, Жоре, стига. Да го съсера на... По-бързо! Cheat survival! О, това е яко име за споделите. Ще взима дърво да направим крафт. Крафтим гейбъл. Кунджо! Не. Виж какво ще извадя, ей. Виж какво. Виж да си като... Виж като нинжите. Ох, срещна моя. Да, че такова като на нинжите. Фризби. Ето, да. Гледаме фризби. Да го хвърляш. Ето го. Това е яко. Уи! Опа. Това пълни хилта, ме. Че, идръмта? Той не пълни никакъв хилт, бе. Само по това. Ти си направиш част, например, можеш да направиш както сирка. Аре направиш оф майко, ти докато направиш крафтинг тейбъл. Дай ми диамантите, 9 диаманта искам. Чела, сега ще направя 2 Chain Sword. Не, не искам да ги хабазите, дай ми 9 диаманта. За сет? Дадах ти. Вие се виж ми труд. Не си ми дал нищо, бе. Дадах ти, бе. Виждам ти инвентаря в момента с една команда, бе, не си ми дал нищо. Еми виж, имам 9 диаманта. Как ще си ми ги дал? Сериозно, не гледа да можеш. Еми, виж ми инвентарите. Как да го видя?
Общо е по-намайден си. Отваряй, бе, дай ми ги. Ми нямам диаманти, в мене виж всичко по инвентара, идиот. Лъжиш. Ето, сега ще фърля всичките ми диаманти. Дръж, това имам. Какво стана? За 9 диаманта. Сега, бе, ти нали имаш? Нямам! Какво стана с тях? Откъде да знам? Нали бяха в тебе? Не! Бяха... Да, си фърли ти тук някъде Добре, хора, връщаме се, като разберем кой стана от диамантите. И хора, намерихме диамантите. Бяха точно на то блок. Не, бяха там някъде бяха. Ето. Да, там някъде. Ти кой ще се справи с диамантите? Така както и да реши, важното е, че решим спора. Кой ще се справи с диамантите? Аз съм чейнс. Yes. И една даймонд кирка. Как се прави това? Да ти направи ли? Чакай, как се прави това? Дай, сега ще направя. На ти. Пръчки трябват ли ти? На ти пръчки. Колко? Една. Ето ти една. Ето ти една. Снимаме клип. Няма нищо. Не, върни си диамант. Те вече са мои. Тръгвам и... Чакай! Да се направя един... няма, не трябва да се... Няма тук, чакай, мака. Чакай да вземем за всеки случай. Жорито! Ето го... Това пак ли... Това Жори, мама, пак ли да е? Идвам. Аз го убих тук има някаква приятна къщичка, самотна къщурка. Има букшелфове, Кондио! Ами Кондио, айде да живеем в нея, Кондио. Няма. Ако изобщо има... има в кута. Искаш да живеем в кула? Толкова. Чегото си. Да, бе. Ще избим... Аре, това си е хубаво. Ще убим и боса и ще живеем в нея. По-за напреди, може. Сега нямаме никакви айтеми, дай сега. За първи път виждам сел във вода. Аз не. Виждал съм много. Да се похваля, имам нов стол и нова мишка. Пич. Мазна рекламка. Чай, швъркин. Аз отивам да обирам фермите. Ще обира едните, аз другите. Аз ако може да се кача. Аз се качих. Аз първо отивам да проверяваме и тия къщи. Да, че да проверяваш. Аз обирам фермите, защото съм мазна. Така, дома има нещо хубаво да си красна. Кактус екс! Ей! Ко? Нищо, говоря си. Говориш си. Аз съм като майка ти. Криска, на кой говориш? Не си. Майка ми не ми е казала ти. Вече ти е казвам. Сега ще ми завижди, защото аз имам екс, пък ти нямаш. Кой имаш ти? Имам глух приятел. Да, знам. Съм глух, ама... Сега, куда се правим? Живота е жесток. Бягай пак ти, бе. Умрял. Брат, аз вместо да събера повече уид, съберах повече сидове. Где имам стаки 5 сида. И сега още повече. Те селени... Откъде се намират толкова много айтеми за ферми? Те уша селени. Който селените имат? Знам. Намери глава. За какво искаш да помисля? Знаеш коя. Сети ли са? Йеп. Не, аз ще отдавя, защото съм готин. Аз съм Бери Грилс и не мога помня. Абе, какъв Бери Грилс е? Бер Грилс, ще го научиш ли един ден? Бери Грилс... Как? Бер Грилс. Бер Грилс. Че на тъп ли си или на тъп се правиш? На тъп се прави.
Сега за наказание. ОМГ, човек някакъв да, 14 пистона за някакъв алумил нещо там. Виж сега какво ще направиш, виж ли? Това магия. О! Гледай, Стана. от разстояние. Виж. Ой! Върни ми го! Дай си ми го! Не, сериозно, дай ми го. Му гладеш ти сега. Сега вече му убиеш. Дай ми го. Дръж. Ей! Фак я! Дръж! Сега е! Взели го на Да. Меч. Аз имам 3 меча, както Аз имам нещо по-яко. Не, имам 2, моя да реши. Ако Аз хвърляме вземам един горе... пистол. И той... А да живеем в етапа, що? Ти по-малка къща не можа ли да видиш? Бой! И тръгваме на нашата експедиция с Бергриус. Моят съучастник не знае, че той ще бъде плячка за вълци. Защо не ми каза по-рано? Защо не каза на силовата по-рано? Аз това ходи в дъното. Защото съм Бергриус. Давай, найти jump boost. О, това баян между другото е. Чакай, и аз спри да ходиш. Спри. Искаш ли това да е за епизода? Или е доста кратък? Ами да, това... Чакай, че тук някой звъни, тук някой звъни. Хора, благодаря, че гледахте този умрял клип и до скоро! Ей, сега